малка, мома, град, градила, град, градила, наричала. За да правиш изкуство за деца, според мен трябва да си запазил тази детска вяра и наивност, която самите деца притежават, когато можеш да видиш през техните очи. Един усет, как да играе. Най-искрената публика, защото виждаш просто реакцията е толкова спонтанна. Възрастният човек вика сега това как го направиха, а детето вярва. То вярва в магията. Ако можех да имам едно магазинче с 2 полички, бих продавал, познайте какво? Надежда! Надежда за всички! Това да си куклен актьор или куклен режисьор е всъщност много отговорна професия, защото децата всичко разбират. Децата обичат простички неща, обичат да успяват да разграничат кое е лошо и кое е добро. И то всъщност това е идеята на кукления театър. Да успеем да накараме поне едно дете да възпита в себе си добър човек. Надпис за мен беше една малка казармичка, която наистина ми даде много и ме научи на много. Много ритмичен станах, изключително. Преди това бях така... Много така неориентиран. Надали ще ни се отдаде възможност с някой друг 4 години да си толкова близък. 24/7. За 4 години щем не щем сме били едно семейство, едно цяло. Да, в всякакъв смисъл. И всякакъв смисъл сме близки. Един в друг. Да. Понякога се заплитаме даже. С какво? С крайници. Безкрайни сънища изразява нашето обяснение в любов към кукления театър. Завършваме при професор Бони Лунгов, на когото страшно много благодаря, че беше строг. Благодаря на доцент Майя Енчева, благодаря на Константин Каракостов, благодаря на тримата, че достатъчно много ме нареждаха, за да ме научат. Да ме амбицират, да ме вдъхновят. Получих и сила, и вяра, и надежда. Професор Бони Лунгов много рядко показва, че ни обича. Много добре знаем, че ни обича. Ние също много обичаме. Обичам ги, разбира се.
обичах. Аз ви обичах. Аз ви обичах. Обичах ви. Безмълвно. Безнадежно. Изгарях и от ревност, и от страст. Обичах ви. Тъй искрено. Тъй нежно. Дай Боже и друг да ви обича като нас.